Влади и Кауди отиват в среда, Велисава ти правиш спот насам. Сандо, искам си седмицата от къде гледаш насам. Медиумите минаваме зад хивитата, няма да им пречим да минат към средата. Само Велисава ти минаваш пред тях. Чай да си. Силва, бутни къща като наш. Да махна минимапа за сега. Бата долу, бата долу. Виждаме го тук с медиуми, тракната. Тук е светил Ясни обаче. са, да. Нищо ли нямат средата? Няма място тук. Щупете и тази къща там между двете къщи. Да можем да ги стреляме в мината. С бата тук храстите ли да остава? Да, Велисава, освен в храстите. Хивитите, изнасяйте се от центъра. Махайте се от центъра. Сандо, светят ли те отзаря? Да, нещо ме светна. Опа, маус. Маус. Някой ако го тракне? Той ще запуши пътято, има целта. Прибираме го. Велисава, вземи център с бата. Център, искам тъй тук само в храст. Хивицата. Добре, нищо, елате насам хивицата. Медиумите отиваме към двойката. 50-те оставите тук. Сандо и ти ще дойдеш с нас по двойката. Окей. Тя блайн шотът насам. Давай, ясно са. Тук пазим ли атакуваме? Атакуваме. Атакувам. То обаче май не успя да запуши центъра. Всъщност даже нищо едно от двете. Нито едно от двете. Бата им е горе тук в храст, зад дървото е. Не знам, какво правиш, продължи. Някой се качива. Настъпвам го. Внимайте, Сар. Велислав го снайпят. Ма ти светиш ли, Велисава, или? Не. Добре, вземи... Всъщност ти ще ги светнеш, ако връщат, нали? Да. Хевит, Не би искам трябвало. в момента да направите и така, да дойдете насам. Тук трябва да Да, внимаваме съм с медиумите. с пълно камо съм, би трябвало да ги светна. Дай да го пръскаме това продължи. Много са тук. Хевита, изнасяйте им техните хевита. Правим тук колкото моя демидж. И седмицата оставаш се там. Хора, наливате колкото моем демидж. Спотнат съм. Прибираме 140-ката ланшот. Продължи, давай да ходим да го убиваме това. Хивицата, изнасяйте им техните хивита. Сандо, вкарвай шотове, брат. Карам. Ще стрелят на 8 танка от татка. Нищо да им влиза на шотове. Дали ще прибера още един? Стига толкова. Добре, те медиумите са изключително на малко кръв всичките. Хевиците само трябва да ги изкъртите от татка. Сандо, взимай го това. Велисаве, от средата трябва да ги сечи тя. Че това бат тук ма свет преди малко мане. Сандо, то ще го прибереш, мая. Криграм. Давай по това, давай. Добре.
Батчата трябва да го върнеш, човек. Да, Велиславе, върни с бата да Не, го... още не. Не, чакай, май ще го прибере Сандо. Може да му помогнеш, Сол? Не, всъщност не можеш. Не. Сандо, Мартито. наври му се, ако можеш. Зарежда Мартито. 7. Кинг. Не И му там назад да седмицата, го ако прикрия. избутати, взимаме. Добре. Добре, Велиславе, върнете База, база, хора. да идва. Върнете база, бързо. Връщам с 4 снаряда съм обаче. Тия единствения им шанс е да капнат. Велиславе, хора, пий се бе, тай бързо. Тръгваме, бе. Не, Велиславе, остани така. За сега. Светнах аз тук. Да бе, имат медиум тук горе. И те изпратиха май само един Грим, ти да за какво се помогне. разкарваш така на 100 кръве, човек? Скри се. От тук ме стреля някъде 140. Точно на гъла. Велиславе, зарежи, вземи пак сърата. Скивай на тъмно стрелят филмето, бе. По Кинга стрелят, сигурно. Аз не съм светван. Сигурно. Добре, хора, няма да я губим сега тая. Не знам, аз ги изкъртих там отясно с действие седмица. Говорим ги с Prodigy 4 и хиляди той. кръв. Prodigy си заключи 22-ката. Ябъл победата. Случва се. Според вас, откъде стреля той? Около камъка на Хора, C6? менете си стабилно. Тия ланшотите просто излезте от там, махнете се, просто останете и тук. А просто останете хивата и идвайте и тук и ги изнасяйте, влизайте в капа и това е. Бедбой, давай назад и изнеси се. Вики, аз ще си седа тук, че ако мръдна ще ме светне то. Не. Май може да се махнеш. Той един стреляне на ланшот, другия не знам на колко е. Не, 7 При себецата внимайте, не ходете най-отпреди. Чакайте, искате да дорим. То е една. Не, даре, ама съм на 1500 кръв. Те с медиум и мезор да ме добре. Аз съм пълен безпокойно. Силвър, чакай, тук ще ни направят засада. Чай да съберем всичките там, ще Хора, натиснем. секунда и аз ще прецеля зад вас. Абе, те са избегали от тук, бе. Има бе, Тук са налетели. Да, бе, аз това мисля. Имат поне 2 танка там. Оставяме среда, 10 защото тя за секунди тях. прицелвам. 10 Жар, секунди внимай. прицелвам. Дайте ми Ма, нещо. прицели този танк отзади, дето налива демидж. Сол. 320 е бахти Ето, рола. почти Силвър умря. пребери. Добре, давай някой демидж стабилен. Хора, изчакайте Секунда, зарад. прицелвам, Кинг. прицелвам. Гледателен за Давай, тая я взимаме, то е ясно. Само не заключвайте повече танкове. Айде. Браво. Браво. Не знам, тук с 3 медиума и една и седмица ги изкъртихме направо. Браво. Те не му баунсваха, бе, човек, само един баунс ми направи. Маусът им беше добър. Трябва да призная. Кинга направи виртуално, така да е, виртуозно отиграване долу. Виртуално отиграване. И какво толкова съм направил? Направи Много време пирамид в- скри. Не, бе, Днес не. е там 5 шота сигурно. Кинга много добре Той там. трябваше. Да. Бето им убих бата, докато презареждам със срам. Аз за това го Сизов, казвам. заключите ви пето.